От света съдът в Атина оневини журналиста Костас Ваксеванис, който публикува списък с имената на 2059 гърци със сметки в швейцарски банки. Делото се превърна в ключова битка за свободата на медиите в Гърция. Информацията обобщава международният ни редактор Николай Колев. Добър вечер. Добър вечер. Костас Ваксеванис стана световно известен като гръцкият Джулиан Асанч. Сравнението никак не е неуместно, тъй като главният редактор на списанието Hot Dog, в превод горещи документи, беше даден на съд, след като се осмели да се опълчи на едни от най-заможните и влиятелни гърци. Подробностите в следващото видео. Списъкът Лагард, така се казва поредният символ на разделението в гръцкото общество на бедни и богати. В него са събрани имената на бивш министър, на банкер, на собственици на верига супермаркети, на всички големи гръцки бижутери, много бизнесмени, архитекти, лекари и актьори, за които се предполага, че укриват данъци със сметки в Швейцария. За някои от тях се твърди, че имат в чужбина по 500 милиона евро. Властите обаче побързаха да хвърлят пред съда главния редактор на списанието за разкриване на лични данни. В крайна сметка журналистът се отърва с оправдателна присъда. Съдът реагира на чувствата на хората и взе правилното решение. Най-важното обаче е, че той развърза ръцете на журналистите. За един дълъг период от време журналистите бяха държани като заложници от различни юридически ограничения. Преди да чуе оправдателната присъда, прокуратурата предупреди журналиста, че с действията си е хвърлил много невинни хора на жадното за кръв общество. Ваксеванис се защити с журналистическия си дълг да публикува информация в интерес на гражданите. Скандалният материал в Hot Dog отправи и тежко обвинение в бездействие срещу 3 правителства за последните 2 години. Ваксеванис разкри, че 2 бивши министри на финансите и 2 шефове на институции за борба с финансовите престъпления са прикривали списъка в продължение на 2 години. Скандалният документ е предаден на гръцкото правителство през 2010 от тогавашната министърка на финансите на Франция Кристин Лагард. От тогава обаче властите твърдят, че оригиналът е изгубен. Сега данъчните служби са под огромен социален натиск. Финансовият министър нареди проверка не на 2, а на 54 000 гърци, изнесли милиони евро извън граница. За много от тях се твърди, че са декларирали суми до 5 пъти по-малко. Развитието на казуса ще следим в BTV новините. Николай Колев за парите на гърците. Благодарим ти.